думата на кмета на община Хисаря, госпожа Ганева, да приветствате. Честита пролет на всички, които са се събрали тук. Честита пролет и на децата, които организират този пролетен концерт благотворителен, за да съберат средства за своето училище. Това е едно действие, което заслужава уважение и аз се надявам, че те ще ни представят своите умения и ще ни зарадват в навечерието на пролетта, ще създадат у нас пролетно настроение. Пожелавам на всички да имате силата и волята да се изправите така, както природата в момента се възражда за живот. Всички вие след трудности да можете отново да започнете и да се възраждате и най-вече на нашето младо поколение, което предстои в бъдеще да се справя с трудностите. Весела празник на всички! Училище мое любимо, училище родно, привет! Посрещаш ме светлите стаи и смело, аз крача напред. Гордея се, че в теб аз уча. Училище мое, поклон. Сърцето си вечно ще нося за теб спомен, като за мой втори дом. На 19 февруари 2012 година се навършиха 139 години от смъртта на Васил Левски. Паметна дата, на която учениците от основно училище Васил Левски в град Хисаря честват огромния си празник. Нашият концерт ще започне с рецитална тема Апостолът на свободата в изпълнение на учениците от 8 клас. Девет години той скита се бездомен, без сън, без покой, от външност чужда и под имено, със сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина, народите слепи, в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна, обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше боя сърца си реч честен, участник да стане в подвига свят. Всяки един слушател беше мой брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете просто, и като челник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха. Горските пътеки търкът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той не се боеше, от небето спеше, ходеше замислен, сам си без другар. Тая заран лате, до вечера стара. Днес селото глухо, утре в някой град, говореше тайни за ближни и преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба. И че време вече да възстане род, че щастлив е оня, който вдигне пръв, народното знаме и пролее тръв, че трябва твърдост, кораж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час. Той внасяше бодрост в народната свяст и всякоя възраст, класа, пол, занятие вземаше участие в това предприятие. Богатия с парите си, сиромахът с трудът, момите си глада, учения с умът, а той беден, гол бос, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота.
година. Велика и страшна дата за българският народ. На тази дата България се прости с един от най-великите си синове – Васил Иванов Кунчев, останал в историята с паметното име Левски. Апостолът на свободата. С това име живеел спомена царе, обрекал живота си в служба на Отечеството, когато робските сърца повярвали за свободата, когато огнените му слова са слушали дори децата. Васил Левски, най-бедният в нашата история. Той преобърна времето и го направи свое. Доказва се за света, че българната ужасна и свобода и справедливост. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционният огън в всяко българско селище и паланка, когото народът ни, в знак на признателност и захват, превръща приживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. През дълбоките нощи той броди, ту свещеник, ту прост въглищар. За въстание готви народа, за свободна държава, вещ цар. Къде не беше той? Другар и брат. С кой ли брат Балкана? Бой не води. Коя паланка, село или град? Опасната му мисъл не преброди. Напред говори той за свободата, обръща всеки. Словото му просто. И никога, пред никоя беда, не се оплаши. Смелия апостол. Такъв със славско име и със сърце олово, Балканът древен може единствен да роди. Той върна в борбата вместо олово слово и в душите жадни запалвал свои звезди. Аз съм посветил себе си на Отечеството си. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене. Нам не ми трябва цар, а чиста и свята република. Апостолски думи, изречени от светец, че е свободовен, облечен на делото. Васил Левски създаде цял един. Дяконе, ще можем ли ние, потомците, да те погледнем в очите и да се влечем с ръка на сърцето, че ще бъдем като теб, чисти и всеотдайни? Мълчиш, но твоите очи говорят, че името България трябва да просъществува през вековете и за тази цел са необходими един Левски и цял един народ до него. Но друго бе намислил коварният предател, врагът, усмихнат Кобо, бесилка му в глава и тръгна той към нея с разбяна бяла риза и с гордо вдигната глава. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб тамо, тъй грозно гажеш. Плачи, там близо край град